От няколко дни светът пее една песен, и то на българска певица. Поп-звездата Дара се превърна в международна сензация, след като донесе първата победа на страната ни в историята на Евровизия с енергичната песен «Бангаранга». 27-годишната изпълнителка спечели юбилейното 70-то издание на най-престижния музикален конкурс. Силното и сценично присъствие, динамичната хореография и заразителната енергия постепенно привлякоха вниманието на публиката по време на цялата седмица на Евровизия. Това е голяма победа, не само за мен, но и за България, бяха сред първите думи на българската певица. Аз не знам в момента какво се случва, обаче мисля, че ще имаме Евровизия до година в София и трябва да се подготвим, за да може да посрещнем цялото това общество. Да посрещнем цялото това общество в нашата държава. Благодаря на всички, които ме подкрепиха и бяха до нас в този момент. Това е голяма победа не само за мен и за България, но и за цялата арт среда в цяла България. За всички мои колеги и артисти, с които работя, благодаря ви. Аз съм тук за вас. В момента има много очи обърнати към нас и съм сигурна, че вие ще направите всичко, което можете по вашите сили, за да се представите пред цялата тази аудитория. Тези хора ви виждат сега. Действайте, творете, сбъдвайте. Дара излезе под номер 12 на сцената във Виена с песента «Бангаранга», а представянето на полуфинала буквално взриви публиката и накара букмейкерите да поставят България сред държавите, които могат да поднесат голяма изненада на финала на конкурса, и точно това се случи. Дара завоюва първото място безапелационно с 516 точки, като беше фаворит и на публиката, и на журито. На второ място остана Израел, а Румъния на трето. Of the Eurovision Song Contest 2026 is Победата на Дара се превърна и в рядък момент на национално обединение за България. Тя проби път на европейската и световната сцена за българската музика. Милиони хора по света пеят и танцуват бангаранга. Триумфът й предизвика силен отзвук както в България, така и в чужбина. Международни медии определиха бангаранга като едно от най-запомнящите се и модерни изпълнения в конкурса, а видеа от сцената събраха милиони гледания и реакции в социалните мрежи само часове след финала. В България емоциите също бяха изключително силни. След първоначалните разнопосочни мнения около избора на песента и изпълнителя, социалните мрежи у нас се изпълниха с поздравления и послания на гордост. Мнозина определиха успеха като исторически момент за страната ни и една от най-силните международни победи за български артист през последните години. Народна земя, София посрещна Дара с грандиозно шоу, организирано от Столична община и обществената телевизия. Хиляди се събраха на площад Княз Александър I, за да поздравят певицата за победата и на Евровизия. Да й пожелаваме още повече успехи и все така и все нагоре само. Според вас на какво се дължи този голям успех, който тя? Цялостната й харизма и на всичко, което носи. Изключителна мотивация за младите хора като цяло. Аз говорих с други приятели, те също са почувствали по този начин. Според мен се различаваше от останалите на конкурса и имаше живот в нея, беше по-различна от другите. Очаквам да се справим с цялостната организация и да покажем гостоприемство. И мисля, че е крайно време да се съберем всички да подкрепим такъв голям талант, който е Дара. Тя заслужава повече пълни площади не само в София, в цяла България.
Какво обаче следва от тук нататък? Дара вдигна трофея на Евровизия 2026 и това няма да остане просто победа в актива на певицата. Нейната победа ще промени музикалната сцена у нас и начина, по който Европа гледа на България. С триумфа на Дара страната ни се извоюва правото да бъде домакин на следващото издание на престижния конкурс. Огромно събитие, както икономически, така и културно и имиджово, защото Евровизия е най-голямото телевизионно шоу в Европа. Следват няколко важни стъпки. Избор на град домакин, създаване на сцена, инфраструктура и медийни зони, хиляди туристи, милиони приходи и изключително засилено световно внимание към страната ни. А коя всъщност е самата Дара? Нейното истинско име е Дарина Йотова. Тя е родена във Варна и завършва Националното училище по изкуствата. Още на 7 години започва да изпълнява български фолклор, а по-късно се насочва към модерната поп-музика. Широката публика я опознава през 2015 година с участието и в X Factor България. Следват успех след успех, като през миналата година тя беше избрана да подгрява концерта на Роби Уилямс в София. Така е историята, която започна с едно момиче с голям талант и една песен намери финала си на световната сцена на Евровизия. И ако от тази сцена Европа избира кого да запомни, тази година тя запомни България. Banga, banga.